Здравейте хора, аз съм Стефан Колев и сега ако доста хейтери казват, то не мога да снима, то не мога да прави нищо, такива неща. И правя този клип, за да ви кажа, че не е така. Видеоклиповете ми. Тези видеоклипове, как видите, са нови. Преди 9 минути, преди 19 минути, преди 25 минути, преди 41 минути, преди 52 минути, преди 1 час, преди 2 часа, преди 2 часа, преди 7 часа, преди 8 часа, преди 1 ден. Както видите, съм направил 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 клипа. Стават ми още 2. И аз, честно казано, ви показвам клиповете си. За да знаете, че хич не съм такъв. Просто аз обичам да снимам. Обичам да се занимавам с неща. Даже ще покажа и каналите ми. Ето ги всичките ми канали. Не съм чак толкова зле. Троатимус, Killer 5-6, Павел Колев, Jake Make, Heavenball, Buside, No Thanks, Percy Army, Scorpion BG, Agario, Pickpock, Bobby, Amsteel, Playhard Bia Pro, Shadow Hex, Emil Conrad, Знака Проц, Rango BG, West Coast Hip Hop, Gangster Music 11. Доста информация. 526 показвания и 13 абоната. Началната ми страница. Всичко не знам защо толкова много хора не ме харесват. Не го пишат в коментари или нещо такова, но съм ги срещал много пъти от много клас и от други хора, които просто обиждат и казват такива неща. Добре, още взето това исках да ви кажа. Не го правете, просто гледайте клиповете и се загледайте в тях и мислете какво има в тях. Не гледайте един, гледайте 2-3 клипа, за да разберете по-точно за какво ги прави. Добре, чао за сега. Надявам се да ви харесва този клип. Ще видим пак.